Здравейте! Здравейте! Хари Потър студио! Божи позира! Хари Потър студио! Мястото за хапване и почивка преди да влезем. Виж картата. Преди да влезем. Божи вече е преоблечена като един истински маг. Малката вещица си купуваме ли. Ето влизаме в магазина за сувенири, който е огромен. И има всичко за всички фенове. Вижте! Волдемор ще убие. Супер! Където е огнения бокал, мамо. Добре. Огнения бокал. Ще си вземеш ли една метла за квидич? Да яхнеш. Идвам! Мамо, мамо! Къде съм? Тук съм! Слага една! Да видим къде ще те разпредели. Грифиндор вече си разпределена. Ох, виж, паднаха. Давай! Ето ни! Ето ни и нас! Абракадабра, бум! Ето стайчката на Хари Потър под стълбището. Welcome to Hogwarts. Give the doors a gentle push for me. And a round of applause for our birthday helpers. So this is the Great Hall. This is one of the first sets ever constructed for the film series. And as you can see, one looks up the largest. The Great Hall stood for more than 10 years on a soundstage just over there at Trinity during production filming. Now I know that Professor burst into the Great Hall and exclaims, "Troll in the dungeon!" And you remember that scene very rightly. These pumpkins have been hand-carved by Pierre Bohanna and his amazing prop-making team. And if you take a look, each of the faces are slightly different, so make sure you check that out as well. As you are looking up as well, you might notice we are missing our enchanted ceiling. And do Наказанието. Paul Harris, choreographer for Harry Potter and the Order of the Phoenix, created the art known as wand combat. Drawing inspiration from fencing and dance, wand combat had a unique physicality that defied. Wow.
огнения бокал. Внимавай да не ти изберат името, иначе трябва да се бие с дракони. Това са змееве. Ето го! Това е на Слиндерин обаче в общежитието. Ние търсим на Грифиндор, мамо. Това е на Слиндерин. Това е професор Камо, това е на кабинета на Дъмблдор. Супер! Ела да видим. С Феникса. Супер яко. Червето лимонче. Ето къде спят Хари и Рон. Някой не си оправил леглото. Някой си суши чорапите на печка. Висящото се стълбище на Хари Потър. Пак ще излезе. Искам да ходим към новите неща. Добре. Там доста скучно. Там се бъркат сами. Мантията невидимка на Хари Потър. Жидара. Изморена. И начумерена вече. Хайде, Фанк! Къде е Хатери? Добре. Ето тук имаме и събиране на печати. Нам стана ли печата? Давай надолу сега. Силно. Магиосаната къща на Рон. Щастни, таталосни, светни половърчи. Браво! Направихме магия за половер. Влизаме вече. Здравей, Хагрид! По магиосаната гора. Любимото място на Божи. Божи, внимавай някой паяче да не ти излезе от... Нали бяха тук големите паяци? Отгоре имаме такъв Дементор. Пази се! Дементора идва. Да? Видя ли го? Ела да видиш този симпатияга. If there's something that you'd like to watch, then please do stand at the barriers. I will begin in just a moment. As I have a very cool special event Поклони се, Божи. as we are about to show you some behind the scenes insights into the making of one of the most sinister creatures. Поклони се, браво! И той се поклони. Just to make you aware, this demonstration will feature some Леле, ето ги паяците. Вау! Симпатяги.
Ето колко огромния. О-хо-хо-хо. Я го изгони с една магия. Левиоса! Like shooting yourself, cast a spell underneath your arm like this. Yes, well done. So if you remember the movie Sirius Black gave it to Lucius Malfoy in Miniature Magic Archery. So let's try one time. So place your arm, protect yourself. Божи се учи как да използва своята пръчка. You monster attacking. Кръвожадния идва. Now get your wand ready on your magic finger. Ready to fight. It's time to attack. Let's work all together. Let's go. Number 1, number 2, number 3. Number 1, keep moving. You're doing so great. Keep moving. Number 1, carry on. Alright, you are doing so great job. Well done. You're so fine. Божидара влезе. Ще влезем във влака и ще отидем в Хогвартс. Давай! Божи, ще се снимаш ли ти на количка? Кратко видео и за влога ни. Обядваме тук, защото има такъв food corner, който може да... Много ли снимаш? Много снимам. За почитателите на Божидара, която хапва вегетариански бургер. Влизаме и на външната част. Божи, къде отиваме? Добре, ще си хванем ли триетажния автобус? Ето е къщата на Хари Потър там. The Night Bus е там. И тук се снимат много от сцените. Това е моста, по който винаги се срещат Хармайони. Влизаме. Колко много писма. Килера, където е живял, ние го снимахме. Летящата баба. Видя ли летящата баба? Ето. Тук дърсли. Леле. Так. Запуси ушите да не припаднеш. Кой ти е любимен? Професор Филиус.
си поискаш едно малко кредитче, нали? От тези гоблини или елфи ли са, какви са, мамо? Не ги знаем. Те са. Дават Неща за трезор. И пишат с пера. И ето да знам. Гоблини. Това са гоблини. Good afternoon. Добър ден, господине. Добър ден. Един кредит ще ми отпуснете ли? А, на другото гише. Добре, на другото гише. Нямаш ключ. Добре, при шефа на банката ме пратиха, мама. Ето тук на шефа казаха да се... Здрасти. Ще ни подпали! Оплаши се детето. Са диагонали, какво си купува тук? Си летежна пудра. Се озовахме. Много интересно. Ние в момента къде сме? Нощен Хогвартс. Минава Хогвартс буря. To the Dementors at Azkaban. Може да слезем. Може, ще след. Dementors are vicious creatures. They will not distinguish between the one they hunt and the one who gets in their way. Дементори, пазете се! Хари ни спаси! Happiness is found even in the darkest of time. But only remembers to turn on the light. Мамо, виж тази. На кого е тя си? Това пише... Тя се ще пише. Много красиви пръчки. И Божидара яхна пръчката. Яхна метлата.